Намираме се на Рибарник езерото, в близост до град Дупница, и днес ще се опитаме да направим един хубав арея или area риболов на американски пастърви, което представлява риболов на пастърва в затворен водоем. За целта ще използваме много финно ултралайт тъкъмче, което е точно предвидено за тази цел. Това е въдица Азура Оливия с тест по примамки от 0,5 до 3,5 грама и дължина 1,83. Макарата, която ще използваме днес, е в смисъл някаква китайска марка беше, Артемис се води, но е много лекичка, под 150 грама е, с плетно влакно 0,2 и повод 0,14, като основната примамка, която смятам да използваме, ще бъдат микроклатушките от 1 грам до 3 грама най-много, нали? Предполагам, че няма да има нужда да слагаме по-големи, защото рибите, доколкото видях, като пристигнах на водоема, се държат в горния слой, което ще рече, че не трябва много дълбочина да търсим. Отделно риба ще бъде пусната след малко, гьола ще бъде зарибен, така че ще има какво да ловим. А вие, ако искате още подобни видеа или на друга тематика, разбира се, сега идва сезон, в който може да се лови кефал, щука, бас, дори може да ходим да ловим. Се абонирайте за канала с камбанката, праснете му лайк бутона и очаквайте новите ни видеа. Пращу. Така, има пасажни риби, там са събрали. Сега ще пробваме да хванем още някоя, я да видим.
точно в пасажа съм, я да видим сега. Оп, Оп, ето я. Така. Ето ги рибките. Добри са като размер, смисъл. Не са много малки, но не са и много големи, де. 400-500 грама някъде. Откачи се. Видях я тук пред мене, тук точно беше и хвърлих пред устата и взел лайт се откачи. Нищо шанс. Продължаваме. Айде още една. Филка, я си прави видео, човече. Добре.
Айде един бас в актива, я снимай. Айде едно басче. Имаме записано. Пускам. И дойде време да слагаме край на риболова. Излезе някакъв вятър, което прави риболова почти невъзможен. Но така или иначе хванахме добър брой риби. 8 риби имам общо, като има и 4-5 изпуснати. Но няма как, това е част от играта. Мисля, че се получи добър риболов и хубаво видео. Ако ви е харесало, повтарям, дайте му един палец нагоре. И ще се видим в следващото видео. Благодаря ви за гледането. Чао! Good.